Здравейте хора, най-накрая правим геймплей. Първи епизод на Акинатор. Така. На 11. Ще търсим... Кой да търсим? Shadow Hex. Да, правим Майнкрафт клипове. Не, момиче. Има с характер с... Мими... Не. Не. Дали... Не. Има с характер свързан с мужица. Не знам. Има с характер англоязични. Не знам. Работи на вашия характер в Бугеда. Не. Дали вашия герой... Хич. Дали вашия герой от региона на Балканите? Да ви кажа по-скоро не знам, така че ще давам не знам. Дали вашия герой от телевизионния се... Не. Дали вашия герой е български? Да, български е. Дали вашия герой... Не е пират. Дали вашия герой има дълга коса? Дълга коса. Не е толкова дълга. Да, играе в това. Да. Познахме! Аз съм Господ. Добре, довиждане хора. Някой друг път може пак да се видим. Ще снимам на Гарио, също не знам, на след Херо ще мога да снимам. Довиждане.